След като свърши работата си в Истанбул, Настрадин Ходжа не побързал да тръгва. Поседял още малко, погледал Босфора, послушал хората като спорят, като бързат за големи неща и като пропускат най-важното – да се засмеят. После яхнал ослето, както винаги обратно, за да види къде е бил, а не къде отива. По пътя назад никой не го спрял, никой не го попитал за мъдрост, никой не търсил отговори. И това го усмихнало. Добре, промълвил си той. Значи поне малко хората са се научили да носят отговорите си. Слънцето залязвало. Пътят бил дълъг, а тишината необичайно говореща. Когато Настрадин Ходжа наближи селото, още преди да види къщите, видя хората. Бяха се събрали на входа. Не от радост, а от любопитство. Първият, който пристъпил напред, бил млад човек. Очите му пълни с въпроси, а джобовете празни. Той попита: Ходжа, ходи до Истанбул, видя света. Кажи ми, как човек да разбере дали е на правилния път? Настрадин слезна от магарето, погледнал младежа. След като погледнал пътя зад себе си, рекал спокойно: ако вървиш и все гледаш назад, значи бягаш от нещо. Ако вървиш и все гледаш напред, значи гониш нещо. Младежът се намръщил. А кога вървя правилно? Настрадин се усмихнал. Когато вървиш и не бързаш да стигнеш и знаеш, че си в правилната посока, тогава знаеш, че не вървиш по чужд път, а по своя. Настрадин още стоял на входа на селото, когато от тълпата се отделил друг човек. Този бил мълчалив, не задал въпроса си веднага, само въздъхнал тежко и казал: Ходжа, толкова мисля, толкова премислям, а все се страхувам да направя крачка. Как да разбера кога е време да действам? Настрадин го погледнал, после взел една шепа прах от земята и я пуснал да се изсипе бавно между пръстите му. Видя ли? Попитал той. Какво? Учудил се човекът. Докато мислеше дали прахът ще падне, той вече беше паднал. Човека замълчал. Настрадин продължил. Много хора чакат знак, докато времето им дава път. Чакат сигурност, докато живота им дава шанс. Чакат подходящ момент, а животът минава покрай тях и не чака никого. Значи не трябва да мислиш, попитал човекът. Настрадин поклатил глава. Трябва, но не толкова дълго, че мислите да те изпреварят. Човекът се усмихнал и бил доволен. Настрадин бил вече на крачка от селото, когато пред него застанал трети човек. Този не бързал, не питал веднага, стоял спокойно. Всеки въпрос му бил озрявал с години. Накрая каза: Ходжа.
толкова учения има толкова истини. Един казва: вярвай, друг търси, трети откажи се от всичко. Как да разбере човек кое е вярно? Настрадин го погледнал внимателно. След като се навел, взел едно малко камъче от пътя и го сложил в дланта на човека. Тежи ли? Попитал. Не. Отвърнал човекът. А ако го стискаш цял ден? Попитал Настрадин. Човека се замислил. Ще натежи. Настрадин кимнал. Така е и с истината. Всяка истина, която не те прави по-тих, не е за теб. Всяка истина, която те кара да се доказваш, още не е станала твоята. Човекът попитал. Значи коя да следвам? Настрадин се усмихнал леко. Следвай онази, след което имаш по-малко думи и повече милост, по-малко страх и повече търпение, по-малко аз знам и повече разбирам. Той направил пауза и добавил: истината не иска да я защитаваш. Тя иска да те промени. Човекът навъл глава. Не защото бил обиден, а защото бил докоснат. Настрадин се качи на магарето и влязъл в селото. След като влязъл в селото, Настрадин поел по тясна уличка, където къщите стояха ниско, а хората високо в мислите си. Спрял пред една стара врата, не защото търсел подслон, а защото краката му така решили. Тропнал леко, толкова колкото да бъде чут. Вратата се открехнала. Появил се възрастен човек. Какво търсиш, ходжа? Попитал той. Нищо. Отвърнал Настрадин. Само вървя. Човека го погледнал изпитателно. Защо потропа? Настрадин се усмихнал, за да разбера дали още има кой да отвори. Настъпила кратка тишина. След това човекът каза: щом си тук, кажи ми, как човек да живее с това, което не може да промени. Настрадин не пристъпил навътре, останал на прага, там, където не си нито вътре, нито отвън. Когато носиш тежък товар, каза той, не го гледай постоянно. Гледай пътя пред себе си. Не защото ще те спаси, а защото е единственото, по което можеш да вървиш. А болката? Попитал човекът. Настрадин казал: болката не е стена. Тя е знак, че още си жив. А който върви и го боли, значи не е спрял. Човекът се замислил: и тя ли ще е моя? Някои болки минават, каза Настрадин. Други остават, за да не забравиш как си стигнал до тук. Настъпила тишина, не тежка, истинска. Човека отстъпил леко назад.
оставяйки вратата открехната. Някои думи, каза тихо, са по-полезни, когато си продължил на време. И продължил по улицата. Настрадин вървял още малко, докато улицата се стеснила и къщите се приближили една до друга. Спрял пред вратата. Тази беше по-нова, но затворена плътно. Вратата се отворила бавно. На прага стояла жена. Очите й били будни, но в тях имало нещо недоизказано. Какво искаш? Попитала тя. Нищо, отвърнал Настрадин. Пътят ме доведе до тук. Жената го огледала. Щом си тук? Кажи ми тогава, как човек прощава, когато болката още говори? Настрадин не влязал, останал отвън. Той знаел, че някои въпроси не търпят свидетели. Когато болката говори, каза той, прошката още не е дошла. Значи трябва да чакам. Попитала тя. Настрадин поклатил глава. Не, трябва да слушаш. Жената се намръщила. Болката ли? Себе си, отвърнал Настрадин. Да простиш не започва с другия. Започва, когато спреш да се защитаваш от спомена. А ако не мога? Прошепнала тя. Настрадин я погледна спокойно. Тогава още не е време. Решението да простиш не идва по заповед. То идва, когато вече не ти трябва да доказваш нищо. Жената останала неподвижна, ръката и все още държала вратата. Той направил крачка назад и добавил: когато простиш, вратата ще се отвори сама. Няма нужда да трупаш. Да простиш не е забрава. Това е моментът, в който болката спира да бъде твоят пазач. Той се отдръпнал крачка назад, а вратата бавно се затворила. Не от отказ, а от разбиране. Настрадин продължил по улицата, докато къщите станали по-редки, а сенките по-дълги. Видял къща. Нито стара, нито нова, просто тиха. Вратата беше отворена. Настрадин не потропал, спрял, изчакал. Отвътре излязъл стар човек, не го погледнал веднага. Първо седнал на прага. Знаех, че ще минеш, каза той. Всички минават, отвърнал Настрадин. Стареца се усмихнал леко. Не всички спират. Настъпила пауза. Не искам съвет, продължил стареца. Не искам утеха, искам да знам едно. Как човек да не се страхува, когато разбере, че времето му намалява? Настрадин седнал до него, но не влязал вътре. Останал на прага. Когато човек брои дните, каза той, страхът расте. Когато брои това, което е дал, страхът отслабва. А ако не съм дал достатъчно? Прошепнал старецът. Настрадин го погледнал внимателно. Този въпрос го задават само хората, които вече са давали. Стареца затвори очи. Значи не трябва да се страхувам. Настрадин поклатил глава.
Страхът идва, когато си тръгваш без да си бил тук. А ти, той посочил прага, ти още си. Стареца въздъхнал, не тежко, освободено. Ще останеш ли? Попитал той. Настрадин се изправил. Аз съм пътник, каза тихо, но ти не си сам. Той се поклонил леко и продължил обратно по улицата. Слънцето вече залязвало, а селото дишало по-бавно. Когато Настрадин приближил края на улицата, вечерта вече се спускала бавно, без шум, без въпроси. Къщата му се виждала, позната, непроменена, чакаща. Но преди да стигне до нея, видял съседа си. Той стоял пред малката си къща ниска, скромна, почти незабележима. Хората в селото го наричали учителя, не защото говорил много, а защото когато замълчал, всички слушали. Живеел просто, хляб, вода, тишина. А знанието му било такова, че не търсело доказателства. Учителят не се усмихнал, не се поклонил, само погледнал на Настрадин и казал: знаех, че ще се върнеш, големият град винаги връща този, който не е от него. Настрадин спрял, слезнал от магарето, не като пътник, като човек, който е стигнал. Учителят попитал: кажи ми, ходжа, какво разбра и какво научи в Истанбул? Град пълен с хора, думи и мистерии. Настрадин не отговорил веднага, погледнал небето. После праха по обувките си. После учителя и казал: разбрах, че колкото по-голям е градът, толкова по-малко хора живеят в себе си. Учителят повдигнал вежда. Настрадин продължил: видях хора, които знаят много, но не знаят къде са. Които говорят за истината, но не могат да седят с нея в тишина. Той направил крачка поблизо. Разбрах още, че търсещият не се губи в пътя, а в бързането, и че Бог не се крие в храмовете, а в онова място в човека, където той никога не поглежда. Учителят мълчал дълго. Настрадин завършил тихо. И най-важното, което научих, е, че човек не трябва да тръгва надалеч. За да намери истината, трябва само да се върне в себе си. Настъпила е тишина, не празна, дълбока. Учителят за пръв път се усмихнал, но не казал нищо. Само пристъпил крачка назад, сякаш правил място на нещо по-голямо от думите. Настрадин кимнал, качил се на магарето и тръгнал към дома си. А вечерта затворила улицата като книга, която не иска край.